Това е доста топло посрещане. Трябва да се притесняваме за това. Трябва да оправим нещата. Трябва да оправим нещата. Трябва да отидем долу и да говорим с Чарли. Какво означава всичко това, Сера? Призовава си екстерминация на Тада и си го скрива от нас? От колко време се случва това? Тези екстерминации винаги са били грешни. Ние носим част от тази вина. И сега демоните са успели да убият лидерът на нашата армия? Какво ако Ада иска отмъщение сега? Морнинг Стар ще се върне ли? Дали? Адам? Но той умъртъв ли е? Аз не знам дали трябваше ли да се бие? Грешник е стигнал до рая. Но как е възможно? Чрез изкупление ли? Ти ни каза, че душите са решени, че нищо няма да промени това. Ние ти се доверихме, че не може да стане. Не може! Ти, демон, как дойде тук? Аз не знам. Как дойде тук? Трябва някак да си пробил път. Морнинг Стар замесени ли са? Как мина през портите? Петър, ти ли го пусна? Заклевам се пред говорителя, не съм го пускал. Сера, той не си проби пътя. И двете го видяхме. Той се издигна. Той бе изкупен. Не дей да го казваш, Емили. Моля, нуждаем се. Нуждаем се от отговори. Не се нуждаем от отговори, нуждаем се от действия. Той уби Адам. Това е грях на война. Трябва да слезнем. Луд, тишина. Това е залата на говорителя и ще използвам гласа си. С много уважение, Серафим, аз бях права за тях. Адам бе прав за тях. Този демонски бухук само може да лъже. Той и целият му вид трябва да са мъртви. И аз ще се погрижа. Просто ми позволете! Извинявай, че те прекъсвам. Здравейте, Авел, син на Адам, да почува в мир. Колкото искам да уважа починалия ми баща, искам просто да кажа... Омлъквай, Авел, баща ти дори не те харесваше! Знам. Но, въпреки това, мисля, че ще бъде малко по-добре да се придържаме на темата за тази цветна змия. Да, това цялото е за сър Пенчас. Така да бъде. Кажи ни! Как дойде тук, демоне? Сера, успокой се. Дете мое, моля, кажи ни историята си. Аз не съм много добър разказвач, нали? И аз не знам много добре как стигнах до тук. Госпожице, как да ви наричам? Познават ме като гласът на Господ. Ау! Сега разкажи ни историята си. Добре.